Какво е най-важното нещо, което изисква всяко едно живо същество, за да бъде хармонично? Вниманието. Сиянието на повърхността започва в дълбочина. First of all е серум, който действа преди всичко останало. Този серум подобрява качеството на всяка грижа, която я сложиш след него. С биомиметичен състав, който имитира естествената структура на кожата. С минерали, аминокиселини, полизахариди, млечна киселина и морски колаген. А капсулованите витамини А и Е в продукта освобождават антиоксидантна грижа точно когато имаме нужда от нея. Лек, прозрачен, не лепне, абсорбира се бързо и просто усещаш как кожата ти се насища с влага. Нанасяме го сутрин и вечер, точно след почистващия продукт и тоника. А също така след слънце и винаги когато кожата ни е жадна. Красотата започва с грижа. А грижата с first of all. Пиши ни лично съобщение или в коментар, За да изберем най-подходящата грижа за теб.